Полицията арестува 55-годишен мъж за блудство с 9-годишно момиченце. Престъплението е извършено в новогодишната нощ в Девинското село Ягодина. Бизнесменът от София Борис Попов е привлечен като обвиняем за гавра с детето. Във връзка с получен сигнал за извършени блудствени действия с 9-годишно момиче е образувано бързо производство. Сигналът е подаден от родителите на 9-годишното момиче. Семействата на жертвата и на извършителя празнували заедно Нова година и докато всички се наслаждавали на празничната заря, мъжът се вмъкнал в стаята на детето и започнал да се гаври с него. Дори правил и записи с мобилния си телефон. Към момента са извършени множество действия по разследването. Най-вече разпитани са над 10 свидетели, по-голяма част от които са разпитани и пред съдия. В това число е разпитано и е разпитана и пострадалата. Във вторник районният съд в Девин наложи най-тежката мярка – задържане под стража на Борис Попов. Според съда има реална опасност той да се укрие или да извърши друго престъпление. От приложените към започналото бързо производство номер 1 писмени и гласни доказателства е налице обосновано предположение за извършено престъпление. Съдът споделя аргументите на държавното обвинение относно установените обстоятелства, които водят до извода, че деянието разкрива по-висока степен на обществена опасност, съответно се отличава с дързост и цинизъм, поради което въпреки чистото съдебно минало на обвиняемия, в случая на лице реалната опасност обвиняемия да се укрие или да извърши друго престъпление. Съда наложи постоянна мярка за държане под стража на вашия клиент. Ще обжалвате ли мярката? Ще обжалвам мярката. Считаме, че не са на лице предпоставките на член 63 линия 1 от НПК, именно, че ще се укрие или ще извърши друго престъпление. Доверителят има постоянна работа, семейен, с бизнес, постоянен адрес, не осъждан, така, и ще обжалваме. А по време на делото той изрази съжаление, а в същото време не е давал обяснение, не се и признал за виновен. Това на последващия етап ще събира на всички доказателства. Аз, както казах, ще поеме отговорността, ако се установи, че го е извършил в нетрезво състояние, както се установява в случая.